Здравейте, пичове, аз съм отново Shadow8D и днес ще ви покажа, че аз съм спечелил Legendary честа и го пуснах да се и да такова в шопа. Този пич пак е влязал явно. Добре, хора. За жалост не отворих клан честа. Някои от моите пичове в моя клан са пуснали... Да. Хора, може да е интересно. Дайте да гледаме така. Промастер срещу Continue. Защо не се е кръстил Continue? Добре. Не, това е странно и не знам защо. Това Промастер не играе тук. Ами го оставя на това. Не се помръдна. Да, той нищо не разбира, хора. Искам да ви кажа, че е странно това. Тази битка е странна, нямам интернет. Хора, и сега след минута в интернет. Да, след минута. Хора, искам как мислите, че ще ми се падне от Legendary честа? Напишете в коментарите. Не, електризър, която и да е електрока. Моля ви, да не мечтайте да ми се падне в електроизър. Защото и принцес и Айсизът, моля ви, и за ломбаджа. Иначе за другите спаки да другите да. Но тези петите, които ви казах, спаки. Само искам само тези хора. Чакайте да го рестартирам малко. Искам само да не мечтаете за Айсизът, принцес, Инферно, Грейвяр и Ломбарджа, защото я и трябваше да започвам. Така. Ще ви е казал за един мой приятел, мога да ви покажа. Ето го, това е. Ето го. Много често се променяват деките. Не знам защо не ползвам Мега Найт, хора. Неговия Мега Найт трети. Сигурно да е направен трети. Искам да видя. Кана скатарката му не е на макс левел, дълго му не е на макс левел и това. Той ми каза, че почти всички карти са на макс левел, които ползват дека. Не почти, но просто всички, които ползват дека си. Много искам да вляза в това, но той е от 50 от 50. Моя приятел клан е влязал един от тази лига. Ето, чайте малко. Значи аз трябва да го такова. И да бе, нямам мегане. Това беше странно. Хора, кога се промени дека? Това май е
Не, за мен това е странно. Да, хора. Тогава ще е там. Оздек. Нямам нищо за подсилване, че се казвам. Нищо за подсилване. Вече имам задна елита, може би съм ми показвал, че към задна вече не говори често. Хора, трябва да поканим още хора. Моя приятел Павел, може би. Не, пето място. Той е идиот. Пускай да ръбише да го цикна. Абе, тук уж наш вес на четвърто място, любимото ми място. Добре. Хора, и сега се връщаме. Так, пичка е връщаме. Ето коментарите. Колко сте добри. Да, някой може да ми покаже тяхното как се казва. Искам да ви питам. Какво става въпрос? Няма да ме харесам. Така че по-хубаво аз. Това не е лошо нещо. Просто не знам лошо да разберете така че не. Добре хора, искам да ви кажа. Не знам, снимам доста пъти, защото не се снимам. Но снимам се просто. Ето, нямам да. Къде пусна нещо за подсилване? Примерно хора, например, мога да пусна това за 11 лева. Така че, искам да ви кажа. Да, пичове, върнахме се с една друга игра, която съм ви показвал, да. Време е. Не знам, нещо не стане да правя, трябваше неща да правя и да. Секуваш ли се с мен? Хора, трябва да е за клип от днес. Надявам се да ви харесва. Надявам се да ви е харесал този клип. Надявам се да ви е харесал доста. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала ми, щупете лайк. И да ви кажа ли нещо? Това ще е тъжно за мен. Чао, чао.